Когато се разхождам с теб, забравям по едно стихотворение. Забравям куфара си, в който носих облаци, градината с череши и реката. Забравям слънчогледите, те винаги са ми приличали на мравки в кошница. Или на много мравки в жълта кошница. Ще ти призная нещо удивително. Когато се разхождам с теб, забравям името на книгите, които съм прочел. Забравям си граматиката с нейната градинска и ужасна подреденост. Забравям даже, че да ти напиша името ми трябват повече от всички букви в азбуката. И за това е най-естествено да не помръдваме и да не ходим съвършенно никъде, освен до края на отблясъците в стаята, които се прескачат като зарчета.